Не знам това коя част е. Аз малко съм усапан от ни бягалото, брат. Да забити, брат. Да, ти много гадно. Малко е такъв момента, че вали. Да, отиваме за по една касетка, нали те, бе? Да гледаме някои касетки, да. Нещо. Вау, 100 000 лева! О, еге! Има ли смисъл да ходим? Кой ще си носи преносима касетка, брат? Кажи ми. С касетка, ако можеш да я пусне някъде. Да, на гота, той се скъса, брат. С къса, а? Той е чисто нова касетка. Само, че леко ще... Тя е схабена, бе. Трябва да се навива наобратно. С молива. И какво ли пише? Какъв ли е филма? Качеството му е добро, бе. 160. Влизахме, ай давай, влизай. Ще спра клипа на паза за камера, май, за светкавица. Включихме я, бе. Полека, бе, соп. Който е? А тук да си намерим книга. Кои ги ли има? Да се бърбравча с книги. Брат, той е било библиотека. Какво? Те е готино, бе. А, да. Айде седи някой книга, бе. Морски? бе. Тихоокеански новели. Той е по география. Хвърля го. Не, яко е. Добре, аз прибирам една касетка. Ела, бе. Той какво е? Той ми изглежда много. Библия. Библия. Библиотека, бе. Народна култура. Я. Виж. Тук е касетки много хрупат, бе. Какво ти, бе? Каквото готино, бе. Червенокосото. Скера. Какво е? Това е ново, брат. Я. Нищо там. Чуй го сменото. А кой го е фяхлил тука? Вот. Чанта. Къде, бе? Аз ли нищо няма. Искаш да има. Чай да ми гътнем някой библия, бе. Хочи. Зелени години, добре. Боже, има още неща. Те са по-важни. Да. И се фанати. Ти ме изглежда готино. Чай, стойте. Да купиш ли? Борбата с... Сатана. Сатана. Това е нещо за Господа, бе. Я, върни от начало. Стефан.